в развитие продължава. Аз съм Росен Стойчев. Както казахме по-рано, днес се навършва една година от бруталното нападение срещу Израел, което доведе до множество задържани в заложничество хора и предизвика огромна криза в Близкия изток, довела до поредица от нападения първо срещу Газа, а сега и срещу Ливан. Какво научихме през тази година и на къде се е насочил региона? По тази тема ще разговаряме с доцент доктор Боян Хаджиев, преподавател по международни отношения в УНСС. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Какво научихме от тази една година? Сякаш Близкия изток се върна в едни времена на криза, които отдавна не бяхме виждали. Аз не мисля, че има нещо, което да има момент, в който да кажем, че Близкия изток е бил мирен. Със сигурност сегашната ескалация е сериозна, но не за първи път наблюдаваме такива явления, тъй като в крайна сметка Близки изток е територия, която е разкъсвана от религиозни, териториални, политически съперничества, геополитически съперничества и неминуемо това превръща региона в един от най-размирните в последните десетилетия. Сега, ако си припомним, точно преди това нападение, преди една година, Израел беше близо до сключването на една много решителна сделка с Саудитска Арабия, за която се говореше, че може да промени всичко в региона. И много хора смятат, че това нападение всъщност беше извършено с идеята да се стигне до тази ескалация, за да се спре тази сделка. Смятате ли, че това е така? Със сигурност може да бъде разгледана на тази ситуация по този начин. По времето преди да избухне, преди да се случи тази жестока атака от страна на Хамас върху мирното население в Израел, се говореше наистина, че може би скоро има напреднала фаза с преговорите между Саудитска Аравия и Израел. Това ще да превърне Саудитска Аравия в партньор на Израел, но същото време се говореше и, че Иран и Саудитска Аравия имат опит за стопляне на отношенията и наистина в този момент можеше да се, ако се беше сключил договор между Израел и Саудитска Аравия, можеше да наблюдаваме един цялостно нов момент в отношенията в региона, но както всяка една мирна инициатива, както всяко нещо, което се опитва да сполти региона, да намали напрежението, обикновено свършва с някаква ескалация или дори ако се достигне някакъв договор, то хората, които са го подписали, биват наказани от екстремистски крила от своите държави. Давам примера договор на Садат с Египет 70-те години, т.е. на Египет с Израел Садат бива убит от екстремисти, които не са съгласни с новото поведение на Египет. Също се случва и с Исак Рабин по времето на споразумението от Осло, началото на 90-те. Така че има твърде много участници, които имат интерес от ескалацията и да, безспорно Хамас тогава възпряха евентуалното сключване на един договор между Израел и Саудитска Аравия. С оглед на това, което казвате, може ли да кажем, че бруталният отговор на Израел беше грешка и дали Израел не трябваше да ограничи отговора на това нападение, за да може по някакъв начин все пак да сключи този договор с Саудитска Арабия? Тук не е било въпрос конкретно спрямо отговор какъв ще бъде решим сключен договор на Саудитска Арабия. Саудитска Арабия и Израел, да кажем, че това беше един фон на това, на къде може да тръгне Близки изток. Вече дали отговорът на Израел е брутален, зависи в крайна сметка кой питаш или кой анализира тази ситуация. Защото замислете се какво преживяха Израел точно преди една година. Нали, имаше обезглавени деца, имаше пленени хора и заведени до ден днешен около стотина души липсват, заведени в някакви тунели някъде в Газа. Включително не човешко отношение, включително гавър с хората, които бяха нападнати. Нали, до там се достигна, че родители се плачеха и бяха щастливи, нали, колкото жестоко да звучи, заради това, че децата са им били убити в тази офанзива, не са взети в плен. Така че от тук нататък се надига, беше подхранен още повече омразата, страха, желанието за мъст, което може би е едно от най-силните негативни човешки качества. И от тук всички гледаха към Бенянин Нетаняху, който трябваше да намери отговор. От една страна пък той успя да задържи кабинета си и да направи отговор, който всички очакваха. Освен това имаше всички израелци, които искаха мъст очакваха. Освен това
Имайте предвид, че този момент, в който Хамас нанесе щетите над тази атака преди една година, се развенча един мит за най-силните служби за сигурност. И някакси Израел трябваше да покаже, че все още израелската държава успява да има контрол и да осигурява сигурност на своите граждани. И ако върнем една година назад, какво се случи и каква беше ситуацията, в момента се замислете, преди една година Хизбула колко беше силна, а от преди няколко седмици какво се случи с Хизбула и в момента Хизбула в какво състояние. Същото нещо може да го обърнем и към Хамас. За съжаление обаче, когато се случва такава битка с терористични организации, с организации, които използват мирното население за свой щит, неминуемо загиват изключително много граждани, изключително много мирно население, което под своя страна парадоксът е, че точно това подхранва и допълнително тероризъм и допълнително захранва с кадри тези терористични организации. Вие го казахте сам. Израел проведе една изключително мащабна кампания срещу радикалните групировки в региона. В момента те са до голяма степен отслабени. Но води ли това до притеснение какво ще стане в Ливан, какво ще стане в Газа? Защото без присъствието на тези групировки, съответно държави близки до тях като Иран, все повече и повече сякаш ще замесват конфликта. За Иран, отзад напред въпроса, за Иран. Иран за от доста време насам се криеше за тези групировки, като свои проксита, като свои така маши, с които се опитваше да реорганизира геополитиката в Близки изток. Разгромът на Хизбула за сега, това, което те преживяват, поне в краткосрочен план, доведе до това, че Иран трябваше да излезне от сенките, от пещерите, в които стоеше и насочваше своите проксита и да поеме отговорност и да покаже, че и тя че са силна държава и могат да дадат отпор на Израел. Видяхме двата отпора. Един е априлската офанзива с 200 ракети и сега наскоро, от преди няколко дни, нови 200 ракети. Това, което също така е важно, че казахте Ливан. Но Ливан е провалена държава. Ливан няма контрол върху своята територия и още повече тя е провалена държава. Едно време във военна академия научиха така, когато една държава не притежава контрола на цялостната си територия, то това беше един от индикаторите държавата да бъде определена като провалена. В случая в Ливан ние не само нямаме контрол на част от територията от централното правителство, а имаме и организирана армия, която има достатъчно сили и може би единствената военна сила в рамките на Ливан. Самата ливанска армия не може да се противопостави на Хизбула. И чуват се гласове, малко по-романтични, малко по-идеалистични, че в крайна сметка, ако Хизбула бива, така да кажем, разгромена, относително отслабена, дали в крайна сметка и Ливан не може да поеме по-голяма отговорност за своята териториална цялост и за своята сигурност. Така че, нали, тук е нещо, което стои с въпросителен знак. Безспорно обаче хуманитарната ситуация, това, че е покрай тази операция, която е базирана на много гняв и желание за мъст, загиват изключително много мирно население, изключително много невинни хора, както в Газа, така и в Ливан. Можем ли да кажем, че Иран под някаква форма се чувства унизен в момента, защото тези групировки, както вие казахте, използвани като проксита от Иран, са буквално размазвани в момента, търпят невероятни удари и можем ли да кажем, че в момента Иран под някаква форма е доста отслабен и отчаяно търси правилния отговор, за да стабилизира позициите си в региона? Със сигурност групировки, които Иран подкрепя, в момента изпитват едни тежки времена. Далече съм от мисълта, че Израел ще успее да изкорени Хамас и Хизбула. Безспорно обаче е факта, че Иран трябваше да предприема действия, за да покажат, че те са силни и че те могат да подкрепят своите прокси-съюзници в този конфликт. Направиха такова действие, нали, опитаха се да покажат сила. Сега тук въпросът е как ще отговори Израел. Истинската така парадокс и някакси ирония е, че иранците изхвърлят огромни количества ресурси, въоръжения, пари в името на това да подхранват своите проксита в Близкия изток. В същото време не поглеждат навътре към своето население, което е така далеч от просперитета със сигурност и може да живее много по-добре, ако иранците средоточат икономическата си сила в това да подобрят начина си на живот, а не толкова да изнасят революция, която им е така в основата на външнополитическата доктрина. К
Като си говорим за това, Иран през последните седмици имаше обмяна на доста закани. Говори се, че Израел е готов едва ли не да атакува ядрени обекти на Иран. Иран заплашва, че пък е готов на ответна атака към петролни находища. Можем ли да стигнем при такъв момент на атаки до енергийна криза в региона и света? Разбира се, такива войни обикновено водят до кризи, до икономически кризи, до енергийни кризи. Никой няма интерес в широк контекст от подобна война. Сега тук имаме две трактовки. Ако Иран имат, ако тръгнат да произвеждат ядрено оръжие и са близко до това да имат ядрено оръжие, може да имаме доверие в Иран, че те няма да го използват, за да унищожат Израел. Не забравяйте, че Иран отказа така въобще идеята, че Израел има право да съществува. И общото иранското ядрено оръжие означава екзистенциална заплаха за Израел. Доколкото, нали, знаеме под така тайна и, нали, не чак така потвърдено, но знаем, че Израел също имат, нали, те са неофициално ядрена държава, но, нали, нивото на цивилизованост и на отношение към държавите на Израел и нивото на доверие към Израел е много по-голямо. Иран е непредвидим, ако има ядрено оръжие, поради интересната структура, която има, поради теологичния характер на своето управление, поради желанието си да консолидира обществото си на базата на външен конфликт. Така че това, което може да се очаква, да, наистина нападение над ядрени, потенциално ядрени така възможности, може да се очаква нападение над заводи, в които се произвеждат тези дронове Шахид, които използват Иран, може да се нанасят други ключови така военни цели да бъдат ударени, но имайте предвид, че една евентуална израелска офанзива ще бъде със сигурност много по говорим ракетна, ще бъде със сигурност много по-високоточно, отколкото това, което наблюдаваме от Иран, изхвърляне на 200 ракети и коя къде падне, колкото може повече. Със сигурност израелците ще наблегнат на високоточни удари. Такива удари имало и по времето на Садам Хюсейн, когато атакуваха потенциална база, в която се смяташе, че се разработва ядрено оръжие. Аз искрено се надявам, че няма да се стигне до по-висока ескалация на този конфликт, но Израел и Бенямин Нетаняху казаха, че подготвят ответен удар. Очаквам високоточен удар в ключови военни цели, ако се стигне до там. В момента САЩ, водещия партньор на Израел, изглежда леко пасивен. Знаем, че Джо Байден работи сякаш за успокояване на напрежението в региона, но предстоят избори, а знаем, че Доналд Тръмп е президент, който е известен с това, че е доста приближен до Израел. Можем ли да очакваме при евентуална победа на Тръмп доста по-сериозна подкрепа от САЩ към Израел, което да доведе до допълнително напрежение в региона и да отвърже ръцете на Израел за действия? Със сигурност може да очакваме и развързване на ръце. Републиканците са много по-екстремистски насочени спрямо това, което трябва да направи Израел. Включително и те подкрепят превантивния удар, изпреварващ удар. И в момента ще бъде превантивен, тъй като нямаме още ясни сигнали, че Иран има ядрено оръжие. И дали това въобще в момента е така. Но да, със сигурност победата на Тръмп би дало нови сили и нова подкрепа, и много по-силна подкрепа за Израел, тъй като в момента и Джо Байден, и Камала Харис са по-скоро пасивни, по-скоро се опитват да говорят за реципрочен удар. Не знам какво означава в тяхна територия реципрочен удар, но нали, представете си 200 ракети от Иран, ако бъдат изстреляни сега 200 ракети от Израел, какво ще се случи с Иран. Но опитват се да се снишат, опитват се да успокоят напрежението, тъй като за изборите е важно да няма голям конфликт. Много е ключово това за Джо Байден и за Камала Харис да няма голям конфликт в Близкия изток. Това е безспорно. В това отношение знаем, че през последната година Иран доста се сближи с Русия. Говоря се, че успехите на Русия в Украина се дължат до голяма степен на едни военни доставки от страна на Иран. Ако Иран бъде въвлечен в по-дългосрочен конфликт, може ли това да се отрази на конфликта в Украина, ако евентуално страната вече не може да осигурява тези доставки на Русия? Ами, двата конфликта могат да се разгледат в момента като скачени съдове. Ще има според мен и други конфликти в други точки на света и със сигурност сега тук пак ще използвам новата парадокс и ирония. Иронията е, че една държава необятно голяма, с изключително много ресурси, с най-голямата територия и най-богата на природни залежи Русия, втората армия в света, както я наричаха допреди войната в Украина,
изведнъж се оказа, че военно зависима от Северна Корея и от Иран и политически зависима от Китай. До тук ще спра с анализа си за успешната руска военна офанзива срещу Украйна, защото ако върнем просто лентата назад и сравним преди 4 години къде се намираше Русия като престиж, като потенциал и най-малкото като това, което хората смятаха, че е, как се говореше за Русия, как се отнасяха хората с политиците с президента Путин, как беше приеман насякъде. 4 години по-късно успешната им военна, както казахте, офанзива, успехите, които те имат, от 3 дни до Киев се оказа, че се стига до успехи с изключително много жертви за всяка една петя земя, която успяват да отвоюват и изключително много зависимост от държави, които преди 4 години въобще не можехме си представим, че руската армия може да бъде зависима от тях. От една страна, да, иранското оръжие ще бъде пренасочено. От друга страна, пък, в крайна сметка, и американските ресурси могат да бъдат пренасочени към Израел. Така че, нали, освен с договора между Израел и Саудитска Арабия, може да се каже, че израелската така ситуацията с Израел, провокацията от Хамас, до голяма степен помогнаха и на Русия да отклони част от помощите, които можеш да отидат към Украина от страна на САЩ. Тук, според мен, трябва също така да се вкара и малко фокус, че като че целият западен европейски свят, целият европейски съюз стои и чака САЩ да решат проблемите, които са до голяма степен около нас и се взема една много по-изчерпателна и много по-снишена позиция от гледна точка на това да не се нарушат всичките благини, които европейските граждани потребяват. Според мен е вече време за малко по-категоричен и по-ясен отговор Европейския съюз в каква посока иска да тръгне. И за коя държава застава? Застава ли зад Израел? Застава ли зад Украина? Какво точно се очаква да се да бъде тяхно поведение? Защото в момента смея да твърда, че Европейския съюз сме така уснишени и изчакваме какво ще се случи в изборите в САЩ. Като говорихме за Русия под успехи, имах предвид, че знаем, че лятото на 2022 Русия имаше сериозни проблеми с офанзивата и според анализатори тези проблеми са се решили до някаква степен именно благодарение на тези доставки от Иран и Северна Корея. От тази гледна точка можем ли да кажем, че САЩ, ако решат да се въвлекат по-директно в кризата в Близкия изток, може пък да причинят тези проблеми на Русия, която да бъде оставена без тези доставки, защото ако Израел е решен да води офанзива по максимално мащабен начин, тогава конфликтът ще бъде изместен на различно място и може би ще даде някакъв шанс на Украйна за по-реален отговор в момента. Тук отново допираме до изборите. Ако Камала Харис спечели изборите, тогава ще наблюдаваме горе-долу същото това, което в момента гледаме. Реално по-голяма подкрепа на Демократическата партия за конфликта в Украйна и по-опит за по-ограничени действия спрямо действията на Израел. И обратно, ако Тръмп спечели изборите, това веща е неминуемо дръпване на ресурсите на САЩ, подкрепа на Украйна и по-големи ресурси за Израел, включително до крайен екстремизъм с подкрепата си за Израел. Това, което казвате, да, факт е, че Северна Корея и Иран помогнаха за възстановяването на военната сила или поне за потенциала на Русия, но трябва да се има предвид, че дългосрочната война, в която се ангажирала Русия, ще си даде и своите отражения както в демографски, така и в икономически план. Нали, нещо, което мина покрай новините няколко седмици по-рано, лихвения процент в Централната банка на Русия, който зададе преди няколко седмици, беше 19%. Замислете се. От друга страна, имате едно изключително застаряващо население. Имате изключително огромни, чисто човешки жертви, които Русия понася за всяка една петя земя, която успява да отвоюва за Украина, която от първоначални оценки трябваше да падне за 3 дни. Това е една дълга война, която ще продължава и дори да бъде прекратена, дори Русия да спечели. Как в съвременните конфликти, защото си говорихме за уроци, първи въпрос. Едно от характерните черти на съвременните конфликти е, че окей, ти можеш да постигнеш военна победа, но как ще организираш и как ще наложиш политическата си воля в една огромна държава, много голяма държава, втората по големина в Европа като Украина и ще ги накараш да забравят всичко тези зверства, които украинският народ беше принуден да преживява всеки един ден,
докато ние тук се чудим дали да им изпратим генератори за ток, дали да им изпратим храна, дали им изпратим турникети, докато живеем добре в Европа. Как ще наложат Русия, ми е много интересно, политическите си цели. Американците го учиха този урок доста дълго време в Ирак, където постигнаха военна победа срещу най-силната, може би, армия по това време в Близкия изток, иракската армия. Буквално за две седмици ги сломиха. И какво се случи? 10 години стояха в Ирак, окупиран Ирак, с изключително много повече жертви поради съпротивата, която се случи там. И накрая американците се оттеглиха с огромни дългове. Знаете, че по последа след това финансова криза и много други вътрешно политически проблеми, намален престиж и изключително отслабване. Така че в съвременните войни налагането на политическа воля е много различно от това просто някой да сложи оръжие пред теб и да каже, че е победен. Добре, много ви благодаря. Прекрасен анализ. Нас беше Боян Хаджиев, преподавател по международни отношения в УНСС.